И още една изложба – равновесието между сушата и водата, спокойствието и красотата на подводния свят вдъхновяват Михаил Заимов в изложбата му от фотографии, наречена «Еволюция». Известният подводен фотограф този път ще отведе посетителите на Музейната галерия за модерно изкуство до архипелага Галапагос в Тихия океан и Суданското крайбрежие на Червено море. Два свята свързани в едно, само в 12 фотоса. Морските обитатели и красотата на водния свят, изправени срещу пейзажните снимки на екзотични места, недокоснати от човешката ръка. Уважението на хората към природата е впечатлило фотографа. Казва, че е изумително как на Хаваите, място на което живеят над 1 милион души, има така запазена дива природа. Подводните обитатели са впечатляващи, но се снимат трудно и бавно. Само за една снимка той обикновено губи часове и прави поне 100 кадъра, за да стане каквото иска. Изобщо, през очите на Михаил ще можете да се насладите на багрите и детайла на макрофотографията, тайните на дълбините и величието на големите риби. Какъв е този рак за теб? Този рак е червен рак от Галапагос и контраста на полираната от времето и вълните вулканична скала с този ярък червен цвят ме привлече много в тази снимка и аз се намирам за много симпатична. А защо нарече тази изложба «Еволюция»? Ами, от една страна, като една закачка с Дарвин и неговата теория на видовете, която се така инспирирано от Галапагос, вдъхновено от Галапагос, и от друга страна закачка към мен, защото аз се надявам, че последната година съм направил една крачка напред и това е една еволюция също така.